Така. През последните години вкуса към жените, особено през последните 100 години, рязко се променя. Буквално на всеки 10 години. Ту са жени с извити тела тип S, ту са с тесни ханшове, ту са с широки ханшове. Изобщо безкрайно много. Как се е променила женската красота през последните 100 години, или по-скоро какво се търсеше на пазара? За това ще говорим сега с гостите в студиото. Първо да направим преглед на вкусовете през изминалия век. В началото на миналия век за красиви са се смятали жените с възможно най-пристегната с корсет талия и дълги коси. През 20-те години на мода идват жените с леко момчешки фигури, слаби, с малки гърди и къси коси. През 30-те и 50-те години на почет стават жените като Мерилин Монро, които притежават фигури като пясъчен часовник с голям бюст, извивки и тънка талия. През 60-те години стандартът за красота се променя корено. Слабата и висока жена с дълги крака като модела Туиги. През 80-те най-желани са били жените с визия като на Синди Крауфорд – високи, слаби, атлетични, но с извивки. Това е ерата на супермоделите. През 90-те за красиви са смятани отново жените с изключително слаба фигура, бяла кожа и момчешки силует. Едни от най-популярните секс-символи от това време е Кейт Мос. В днешно време дамите трябва да имат големи гърди и дупета, но плосък корем. За да постигнат всичко това, жените често се обръщат към пластичната хирургия. Аз си го представих това като някакъв балон, който през цялото време, през тия 100 години, ту се надува, ту се вдлъбва, ту се изпъква. Това не е ли много гадно, в крайна сметка? Може би... Той е непрекъснат стремеж към нещо. Стремеж към плоския корем. Стремеж към големите гърди. Стремеж към джуки. Това със сигурност е натоварващо най-вече за жените, защото особено за тези от тях, които твърде много се стремят да отговарят на актуалния идеал. Но винаги има една друга категория жени, които се стремят да отговарят на собствения си идеал. И мисля, че за тях това не е толкова важно. Ти идеал няма как да съществува като някакъв самотен остров. Да, разбира се, той е свързан с този, който е доминиращ. Но при всяко положение зависи в какъв период сме, дали, така да се каже, формата само и категорично доминира над съдържанието, или все пак има някаква комбинация от двете. Добре. Любо, как се е променял вкуса през годините? Аз мисля, че е съвсем нормално идеала за красота да бъде динамична субстанция, ако мога така да кажа, динамична величина. И той винаги е зависел по един или друг начин от историческата епоха, нравите, вкусовете и така нататък. Сега, ако говорим за миналия век, 20-те години, момчешкия стил, Ала Гарсон, после възвръщането вече Холивуд, по-пишните, по-съблазнителни форми. Знаеш, някъде попаднах на една графика в интернет, как изглежда перфектната жена според жените и как изглежда перфектната жена според мъжете. И те коренно се различават. Значи според жените е много слаба, много не знам си го. Според мъжете си е общо ето както изглежда нормалната жена. По-пишна, с гърди, с дупе, с всички нормални неща, които има. Ами, в анонса ви много вярно, а и ти спомена, беше отбелязано, че всъщност става дума и за пазар, става дума и за продукт. Ще дам пример с най-големия... Поздравя! Най-големия секс символ, Мерилин Монро, например. Да. Малко хора знаят, че тя е била доста несъвършена в тялото. Например, тя е била с криви зъби, не е била руса, не е естествена блондинка, бюста и съвсем не е толкова голям. Дори тя е подпъхвала големи количества памук, за да могат да изпъкнат гърдите и даже по време на аутопсията там асистента успял да вземе гумените подпънки, после ги продал за луди пари по време на търг. Но има едно нещо, ако говорим за симетрия, за пропорция, примерно през Ренесанса, когато е божествената пропорция, златното сечение, сред нас има скулптор, той може да продължи в тази посока, е едно. При Мерилин Монро, въпреки че тя не е била висока, все пак има една забележителна пропорция, която е свързана с съотношението гръдна обиколка, талия, ханш, които са, ако не се лъжа, 8-8, 5-8, 8-8. Днеска са
90, 60, 90. Ако сложим три цифри отпред, ще стане мобилния номер на известен наш пластичен хирург. Но това в духа на шегата. Така че тя самата в момента, в който осъзнава, че продукти я налагат по този начин, тя прибягва до всички тези хитрости. Бил съм, Милене, в прочутата агенция Метрополитен на Мишел Левотон. Това е откривател на Клаудия Шифер. И когато говорих с него, аз много се вълнувах. Казвам, добре, сега как ги намираш всички да бъдат 185 високи, 90, 60, 90 съответно мерки? Той казва, не е верно. Вика, ето виж, имам ниски момичета, имам пълни. Всичко е въпрос на това, което търси пазара. Да. Каква ще бъде кампанията, какъв ще бъде продукта. Искам да кажа още мъничко за красотата и то е брилянтно формулирано от Балзак, който казва, че красотата е добре облечената истина. Или пък според Аристотел, красотата е порядък и величие. Даже Тома Аквински, свети Тома Аквински, казва, че красотата е това, което се харесва от пръв поглед. Само да не пропуснем, и това е най-важното. Няма една единствена красота. Това искам да кажа. Добре. Как е според вас, господин Врабчев? Чисто професионално, като скулптор, женската фигура като проблем на формата не може да претърпи голямо развитие в скулптурата и като пазар по една проста причина, че там, където има форма, тя трябва да има достатъчно материя. Да има обем. Да. Слабата жена просто е неподходящ модел за скулптура. Другото, което виждам така, че обягва е, че... А това може образ... и да бъде някакво мерило, да кажем. Примерно, ето това означава... Просто има неща, които са... Слабия човек е подходящ за графично изобразяване. Там, където линията е водеща. За да имате обем и той да стои добре в пространството, трябва, нали, да го изпълните. Да. Другото, което е много важно, е, че трябва да правим голяма разлика между образ и жив човек. Образът се конструира по някакъв начин и той може дори да не отговаря на човека, но да го изразява. Кога става въпрос за изразяване, трябва да сме наясно, именно това е разликата с живия човек и с чисто, нали, мерките, които цитираме, че живия човек може да предаде чрез чара си, чрез присъствието, чрез красотата отвътре, чрез жизненото си поведение, изключително излъчване на красота. Да. Ако го погледнете на снимка... Дори да го няма. Дори да е фотогеничен, може да кажете, че това е човек, който не е красив. Но, нали, отново, ако се върнем към чисто физическите измерения, красотата е в пропорцията. Тоест, дали сте слаб или дебел, няма значение. Въпрос е дали пропорциите една към друга стоят добре. Дали архитектурата на тялото... Добре, значи ако съм 100 кг, съм много висок. Ако сте 100 кг и сте атлетично сложен, е едно. Да. Ако сте 100 кг и сте 1,20, е друго. Да. Но това не значи, че не може да има... Примерно, малко над 1,20. Има естетики, които разглеждат света по друг начин. Примерно в Африка женската красота се базира на големи задни части и много плът. Но това пък е продиктувано от това, че вероятно това означава, че тази жена е добре гледана, здрава, може да се храни. Именно, за разлика от другите, които са... Но въпреки това, аз съм сигурен, че това, което определя красотата, това са тези части от нашето съзнание, които физическата красота, които говорят за мъжко и женско. И проблема с тази монополова култура, това осложнява твърде много общуването ни и поставянето на изкуствен критерий. Искате да кажете, това унифициране в момента, което е между половете. Да, значи, вие сам казахте, човек харесва жената, която излучва женска информация. Жените харесват мъже, които излучват мъжка информация. Може да си изключително мускулест, да, и да нямаш, да не излучваш мъжественост. Може да си много добре оперирана и да не си женствена. Всички знаем, че понякога в една компания има жена, която като че ли не е най-красивата, но е най-желаната. Да. Така че това са така, разминават се нещата. Красотата отвътре. Много е важно как стоиш в тялото си, какво излучваш. И това е и задачата на скулптора. Взеха темата, обаче аз много искам да кажа едно-две неща също, защото мисля, че за жените не винаги е лесно да бъдат субект на такава оценка.
Защото моделите за красота... И за мъжете е така, чакайте малко сега. Сякаш вие защо така... жените винаги, да, винаги жените, ма ние жените така ние... Не, няма, той същото и за нас, по същия начин. Но сякаш... И аз през цялото време гълтам корема, нещо заставам така дълбокомислено, излъчвам, както каза господин Врабчев, излъчвам отвътре. Очакването към жените е някакси много по-настойчиво и много по-манифестирано сякаш. Не, това е според мен е отживелица. Ами не знам дали очакването и от едната, виждам, и от другата страна е еднакво. Както и примерно желанието за секс или желанието за любов и така нататък. Тук не го коментираме това. Това е същото наистина е отделна, значи, тема същото според мен. Е, същото е. Според мен вече от живелица да се твърди, че само, нали, обратното очакването и към мъжете, и не случайно е този бум на такива чисто визуални форми, мускулести мъже. Аз това исках да кажа всъщност, че имаше една вълна на налагане на едни модели от западната култура основно, на едни модели на женска красота до преди, може би, година-две. Сега тази вълна се промени. Сега на дневен ред сякаш са по-естествените жени. Даже една голяма марка автомобилна, която прави ежегоден календар, последният им календар, който в момента правят... Е без грим. Е, не само, че без грим, а и без никакъв ретуш и фотошоп. Да. И това са големи имена от киното основно са избрани точно за снимане. Да. Според мен е културата и обществото проявяват една саморефлексия, даже самозащитна реакция. И тук веднага бих дал баланс, за пример... Това, което се случи във Франция преди по-малко от година. Те приеха закон, според който, ако агенциите за манекени допуснат момиче, което е под индекс 18 телесна маса, те подлежат на глоба от 75 000 евро и до 6 месеца затвор. Да. Тъй като има бум в заболяване, смъртност, на анорексиите. Да. Това, което е добре да имаме предвид, е, че красотата, говорейки за женската красота, тя е в окото на мъжа. Така ли? Не можеш ти да кажеш, ами, аз ще харесвам само жени, които приличат на Натали Портман или на Ан Хатауей. Между впрочем, съвсем неотдавна едно австралийско списание, Мари Клер... Аз мисля, че ние всичките харесваме жени, които приличат на майките ни. Това също е вярно. Ако, да, мисля, че това е по-вярното, отколкото Натали Портман или... Но примерът, който ще дам, е интересен. Значи, те правят съвкупен образ, събирателен, женски образ, очите на Натали, очите на Ан Хатауей, носа на Натали Портман, устните на Скарлет Йоханссон и т.н. И става един естетически Франкенштайн. Франкенштайн си сгубява. Аз бих задал въпроса. А Любо, аз много вярвам в твърдението на една американска антроположка, която казва, че ние всъщност създаваме една матрица. Матрица за женственост или за любов, за всичко в ранните си детски години. Това е примерно ръката на еди кой си, косата на еди кой си, физиономията на еди кой си. И после абсолютно налагаме абсолютно всичко, което срещаме. Към този идеал. Аз във връзка с това, което каза и професор Стойков и вие, така както е създаден човек. Аз съм човек, който е правил много, освен съвременна и много натура. Просто такова беше образованието, от което съм доволен. Какво научава човек, когато прави натурата? Обяснете само за зрителите. Натурата е, когато правиш фигура по модел. Да. Тоест, вие изследвате човешкото тяло, пропорциите му, излъчването и така нататък. Това, което човек забелязва, е, че всякаква намеса на автора върху това, което съществува в модела, води до загуба на красота. Тоест, ако хиляди пъти сме наблюдавали, колеги, как правейки едно голо тяло, било то женско или мъжко, решаваме, че то ще бъде по-хубаво, ако примерно са по-големи устните, ако правиш портрет, или ако са по-големи гърдите, провал. От тази гледна точка, всъщност, всеки организъм, като една завършена структура, е съвършен. Тоест, той притежава това, което има като дадено за красота. Опитите върху това нещо са провал. Да би се радвал, ако ме чуят и хирурзите, и жените. Ето, да се коригира опитите, това нещо са провал. Добре, провал. Окей, благодаря ви за това гостуване. Продължаваме нататък. Благодаря.